Здравейте, уважаеми сънародници! Днес много кратко обстановката в страната, бандите от незаконните партии с незаконните им партийни водачи, егоистични и жалки, са готови да заминават на незаконните за пореден път избори и да стават съучастници на бандата от криминални престъпници, която години наред 34 години разграбва, унищожава България, прокуди на сила повече от 3 милиона и половина българи по света, да робуват, да мият задници, чинии, да сервират, да слугуват, да чистят къщи на онези държавички, които и без това предпочитат да живеят на гърба на други, такива като нашата. Всички партии са тръгнали да участват самостоятелно на избори, не искат да се обединяват с никой. Всеки един от техните лидери е толкова егоистичен, че иска той да води бащаната дружина, само че това няма как да стане. И по тая причина подмамват народа ни да стане съучастник на криминалната банда престъпници, които извършиха държавен, антинароден, въоръжен преврат през 1989 година, за да могат да разграбят и да съсипят България. Това днес са техните клонинги. Всички те са клонинги на оная върхушка, която тогава извърши преврата. Децата, внуците им, синовете им и дъщерите. Това са същите тези престъпници и съучастници на превратаджиите, които българският народ трябва наистина с цената на всичко да отстрани завинаги от властта и да ги изпрати там, където им е местото, като им конфискува имущество в полза на българския народ, защото през всички тези години те реално грабяха, унищожаваха икономиката, болниците, общинските, всички здравни служби по села и по градове и предприятия, библиотеките, читалищата, детските градини, училищата, всичко по селата ни е унищожено и съсипано и цялата ни държава е доведена до поредната национална катастрофа и до просешката тояга. На призване да се съберат и да се обединят поне тези, които считат себе си за родолюбиви и патриотични, знаете как отговориха, с желанието да се явяват сами на избори, не искат с никого да се обединяват. Никого. Само лидера на партията е най-великия. Няма други такива в България, поради което той ще тръгва на избори. При положение, например, партията на русофилите, ръководена от Малинов, който губи всички избори, тъй като не става за нищо реално. Изобщо не ме интересува, че бил награден. Той не става за нищо. Неговата алчност и мания за власт съсипва и движението, обвинението на всички обичащи Русия в България. В същото това време Делян Пеевски пък, лявата топка на Доган, в момента реализира два нови проекта. Един е с Мая Манолова и Ваня Григорова, които обединяват, щат нищат. Те ще трябва да се обединят, той ще ги финансира, но те ще изпълняват неговите заповеди. И втория с Елена Йончева, която пък издига за евродепутат от най-големите дружества на ДПС в страната, това са Кърджали и Хасково. Ето, и Делян Пеевски, освен ДПС, създават резервни клонинги, през които също да продължат да играят. Между прочим, искам да питам, някой наистина чули за тези няколко години, в които Елена Йончева, Александър Йорданов, он е с огромното шкебе, алчния за власт, дебил, Петър Слабаков, какво направиха нещо? Чули ги някой да правят в Европарламент? Или другите там, кандидата за власт и превземането на ВМРО отвътре? Някой чули тези хора да правят нещо както хърватски, румънски, ирландски, френски евродепутати се изправят и разобличават сатанистката сган, която ръководи ЕС, незаконното, казах ви, ЕС е НПО. ЕС не е обединение на държави. Европейския съюз е НПО.
неправителствена организация, в която банда лобисти и престъпници управляват всичко и правят това, което им се каже. От тези евродепутати не зависи нищо. Единственото, което зависи е, че озаконяват, легализират решенията на бандата от престъпници, като прибират по няколко милиона евро субсидики от паричките, които обаче държавата им плаща като вноски на ЕС. Тоест тая банда там, която ние издържаме толкова години, която лапа пари и нищо не прави, не струва няколко милиона годишно евро, няколко милиона евро годишно, а тия там печести на човечета. Включително там е един от висшите юристи на Тим, който седи, лапа пари и нищо не прави. Също алчен, задник и гъс, който като беше тихина, баща му, за да не скача с парашут, търча да го оправи, да се води в тихина, ама да не скача с парашут. Да, нещата са ви ясни на всички. С такава банда престъпници и алчни за власт и партийни субсидии, еднолични ръководители на партиите си и егоистични такива, продажни, подли и жалки, служещи на един и същ господар, който е далеч там, зад океана в чужбина, на дълбоката стънска държава, няма и не може да чакате да получите свобода, права, благоденствие, мир и всичко, което ви искате. Помните, години наред ви говоря само едно единствено нещо. Че с партиите няма да има управие. И заради това ви съветвах и направихме това, което е нужно във Варна. Както бях обещал, организирахме срещата. Както бях обещал, лично от джоба си съм платил разходите за зали, за всичко. От джоба си съм го платил. Никой не го е плащал. Включително и тези няколко стотин лева за разпечатването на материали, за раздаването на хората, които присъстваха. Партийките обаче първо нито плащат, нито присъстват, ако могат да се завъртят така, нали, колкото да пропагандират на хората да ги избират. Всъщност всеки, който ви говори да гласувате за някаква партия, се опитва или е дебилен и не разбира какво всъщност става. В речника английския пише какво е значението на думата партия. Партията означава сдружение на група хора с общи цели и интереси, сдружени, за да ги защитават и устояват съвместно. В България обаче партията, според нашия байгановски речник, е група хора, измамени от един пореден партиен велможа, който иска да защитават само неговите интереси, да издигат само него, да лапне субсидии, няколко милиона субсидии, да забрави и презира народа през времето, което се протяга в парламента и грохти доволно на държавното корито, след което естествено се сеща отново за тези, които са го издигнали, на следващите избори отново му обещава страхотни неща, референдуми, работи, само и само пак да го изберат и пак да лапне няколко милиона субсидии. Ето това ви очаква. И затова ви казах, че единственият начин в момента да се решите всички проблеми светкавично, още сега, днес и сега, без да се занимавате с партии, с избори, да бягате, да гласувате за някого, което означава, че вие доброволно му предавате правата, свободата си и вашия дял от ресурсите на земята на него, с което ги губите окончателно и нямате право да протестирате. Тези, които отиват да гласуват, повече нямат правото да протестират. Те са делегирали правата си на конкретните престъпни персони, поради което ги губят и повече нямат правото да протестират. Той е все едно да подпишете едно пълномощно адвокат, с което той може реално да ви осъди. Вие му подписвате в защита, но той, ако иска, казва, че да, виновни сме, признаваме се виновни и съответно вас ви обуват и той не носи никаква отговорност, защото вие сте му предали правата си. Та същото е с партиите. Същото е с партиите. В залата по времето на срещата говорихме на хората какво означава суверенитет, какво означава суверенното право. Знаете, че от няколко дена започваме да пускаме подобни материали. Какво означава вашето име, по какъв начин трябва да се пазите, за да не бъдете поробени
като го използвате не по начин, по който трябва, какво означава суверенното право, морското право, всички тия материали ще бъдат пускани в телеграм канала ни, вече има пуснати такива, четете, разпространявайте. Там включително пуснахме и някои материали за ултиматума, който представяме на престъпната банда. Там сме ви пуснали включително действията, които трябва да извърши Комитета на национално спасение и Комитета за конституционен контрол. Приемайте го като Комитет за държавен народен контрол. Имаше такъв на времето Комитет за държавен народен контрол. Между прочим, ние притежаваме архива на този комитет, който ни представи полковник Иван Димитров на времето. За съжаление, лека му пръст. Същия беше убит от тази банда престъпници, но поне, слава Богу, ние съхранихме целият архив. Георги Тамбуев не предостави архива на БСП вътрешния специален архив, тъй като те не са били подвластни върхушката, нито на разследване от служби, на нищо абсолютно. Разполагаме с техния архив, знаем им биографиите, всичко каквото са вършили. Всичко. Така че нещата са ясни. Слава Богу, на време взех мерки да приберем архива на Илия Павлов на службите, който той беше скрил в или закупил, може би, от Луканов и Огнян Дойнов, беше скрит архива в Австрия и него да вземем. Така че разполагаме с всички материали, които са ненужни, за да можем да видим кой на кого дърпа конците и кои са кукловодите. Така че нещата са ясни. Ако народа иска да се върне властта, ресурсите и свободата и правата, да живее щастливо в мир, да не бъде хвърлен като пушещо месо да го убиват в момента в Украйна, действайте. Комитета за конституционен контрол, Комитета за национално спасение вече работят, вече приемат от различни хора от страната, които проявиха гражданска съвест, изпращат ни както кратко своя CV, така описание на творческите и професионални заложби, които имат и по какъв начин могат да бъдат полезни там в съответния град, населен пункт, община, село, за как виждат създаването на местния комитет за местно самоуправление и отделно от това материали, до които имат достъп, които показват какви страшни престъпления се извършват в страната, благодаря на всички тези, които вече започнаха да го правят и го правят. Благодарение на тези хора, които присъстваха на срещата, те бяха изключително умни, интелигентни хора, включително имаше изобретатели с уникални изобретения, които могат да помогнат на българския народ много бързо да реши проблемите си с енергийната независимост, без да има нужда да слагат такива слънчеви батерии и прочее, за които ви обещава и Велин Михайлов, че ще ги наслагат по къщи си и всичко ще е наред. Не, нямате нужда от нищо. Всичко може да бъде решено веднага и сега. Не след години. Не обещават, че ви дигнат заплатите до година. Винаги го правят преди избори, като ви казват, че това ще стане след изборите, за да може да отидете и гласувате от тях. Не, сега и веднага. Казвам, че няма да обсъждам отделните партийки и техните фалшиви, дебилни, крадливи и алчни партийни велможи, които са обвързани с съответното посолство. Знаете, американското посолство, тук само преди 4-5 месеца са решили и са стартирали 5 нови проекта, които ще ви се правят на родолюбиви и патриотични, с цел да отклонят част от гласовете към тях и накрая да формират мнозинство, като гласчетата за партиите, за които вие отивате да гласувате и които никога не влизат и няма да влизат в парламента, реално отиват само единствено на първите 3 партии и се преразпределят между тях. Така че, отивайки да гласувате уж за някой свестен, достоен човек, единственото, което правите, наливате гласове, вдигате нивото на гласуващите за бандата криминални престъпници, на тези, които без да знаят им стават съучастници, и второто, им пълните турбата с още гласове. Нищо, че сте гласували за някой друг. След като той не влезе тези гласове, всичките се разпределят на първите 3 партии. Ето това истината е това, което правите. Относно
абонатите на инвестиционните бюлетини, знаете, редакцията на инвестиционните бюлетини предоставя уникален файл с уникални доклади. Последният такъв, който ви предоставя. С няколко уникални криптопроекта, които могат да направят всеки един от вас милионер, в зависимост от паричките, които си инвестирате през собствения си акаунт, под собствения си контрол, съхранявате ги в собствения си електронен или софтуерен или обратно студент хардуерен портфел. Тепърва в сряда предстои да получите друг файл с още доклади в него за най-универсалната и уникалната криптомонета, която в момента наистина може в рамките на този предстоящ бичичекъл да ви увеличи неколкократно парите. Ако наистина я задържите по-дълго или поне част от нея по-дълго, може да ги увеличи и 100 пъти. Така че предстои ви да получите доклад, файл с няколко доклада за няколко криптомонети, включително за най-универсалната криптомонета в момента, което е най-уникална така, която наистина ще ви даде шанс да се увеличите многократно парите. Същия файл с тези доклади ще го получите в сряда. Тоест днес сме понеделник, вторник, в сряда ще получите и този доклад с най-уникалната криптомонета. След това, следващата сряда ви предстои да получите друг файл с още няколко доклада за криптомонети. Между тях може би ще получите още един файл с още няколко криптомонети. Каква е целта на редакцията на инвестиционните бюлетини и на екипа от международни експерти? Дори и тези, които тепърва сега влизат на криптопазарите, знаете, че винаги след разположението на биткоин халвинга, малко преди него и известно време след него, тъй като той се движи от 4 годишен цикъл, 320-дневен цикъл, 80-дневен цикъл и 20-дневен цикъл. Та, известно време, преди и след разположението, около месец, монетите стоят паднали, биткоина пада и държи монетите ниско долу, защото те се ръководят от него. Което означава, че именно сега до края на май всички вие имате възможност да успеете да закупите тия монети ефтино сега и след това, като тръгне нагоре бичия криптопазар, биткоин ще се изстреля, след него ще се изстрелят вече етериума, след тях те са двете основни мащабни блокчейн технологии, веднага след тях ще се изстрелят малките алткоини, включително тази монета, за която ви казвам, че предстои да получите доклад в сряда, заедно с още няколко. Според екипа от експерти, това е монета, която има шанс да детронира включително етериум. Да детронира включително етериум. Така че, вас ви очакват велики неща. Казах, предстои ви да получите в кратък срок тук, преди края на май, няколко файла с по няколко доклада за по няколко уникални криптомонети. Целта им е новите абонати, които те първа стават такива, по същия начин като старите, които вече са готови, те притежават уникални криптопроекти. Само чакат след месец и половина-два, пазарите се изстрелят нагоре и да приберат милиони. Но новите абонати да успеят по същия начин, сега закупувайки тези уникални криптопроекти, докато са паднали долу много по-евтино, за да може хората в рамките на няколко месеца, само на няколко месеца, не години, не като акциите на фондовите борси, няма да чакате с години, а до края на 2024 година да приберете всички заедно милиони от борсите и да си гледате живота, увеличавайки си парите неколкократно, изкарвайки пари, за да си платите данъци, кредити, заеми, ипотеки, лизинги, всичко и да изкарате толкова пари, за да може от тук нататък да живеете спокойно, финансово независими, богати и накрая най-истински свободни. Свободни, защото богатият човек никога няма да отиде да гласува тия буклуци и да позволи да бъде поробен. Ето това е целта на редакцията на емисионните бюлетини на екипа от експерти
да ви помогнат да извоювате своята финансова независимост сега, тъй като предстоят още фалити на банките в Съединените американски щати. Още вече фалира следващата банка. Подготвя се следващата за фалит. Предстоят още такива, за да можем преди да се срине всичко в рамките тук на година, година и половина, вие да изкарате достатъчно пари, да разплатите всичко, да успеете да си закупите всичко, което е нужно, за да оцелявате и да сте защитени, храна, лекарства, екипировка, оборудване, всичко, за да бъдете защитени и да живеете наистина. Да оцелеете и да живеете като свободни и свободно родени, независими, суверенни и божествени същества. Между прочим, членове и абонати на Воинския съюз, членове и симпатизанти, извинете, на Воинския съюз, знайте, че на 10 вечерта започваме 11 плътно и 12 след обед се тръгвате, най-мащабното полево тактическо занятие на членовете и симпатизантите на Воинския съюз, за да ви опресним всички знания, да разширим знанията, които имате и тепърва искате да придобиете, за да можем да ви подготвим за това, което идва и ще се случи. За да можем да гарантираме, че вие със сигурност ще оцелеете през каквото и да се наложи да минете. Ако трябва, ще минем през ада, за да отрежем главите на сатаната и да го натъпчем в казаните с смола, където непрекъснато врат душите на подлите, алчните, жалките, завистливите, долнопробни същества, мечтаещи само за власт и парици, партийните вождове за партийни субсидии. България вече е създадена на основа на свободното, на свободните българи. Те се ръководят от Комитета за конституционен контрол и Комитета за национално спасение, правейки всичко възможно, за да спасим и наистина ускорено да възродим, без каквито и да е било партии и техните фалшиви и алчни партийни велможи, нашия народ и страната си. Да я превърнем в един истински стожер, в една гранитна основа на тези, които наистина вярват в Бога и ще оцелеят и ще просъществуват и преуспяват. Така че всички, които искате да участвате, считате, че наистина сте достойни да заемете съответните постове, съответните длъжности и да работите за този народ и държава, пишете на щаба на Воинския съюз. Отгоре в текста към това видео, който съпровожда това видео, отгоре е наименованието на видеото. Отдолу веднага е директният адрес на редакцията на инвестиционните бюлетини, за да може всички, които желаят да се свързват директно с тях, да не пишат на щаба. Ние нямаме никакво право, нито да прием за абонати, нито да ви откажем, нито да ви предоставим тия техни инвестиционни анализи и доклади, които струват цената си хиляди пъти в злато. Само една от препоръките, примерно, е способна да превърне всеки един, който разполага достатъчно средства да инвестира в милиони. Само една. А те са не дали до момента над 100 криптомонети и над 20-30 уникални компании за злато, сребро, уран, мед. Това са нещата, които тепърва ще бъдат нужни в света. Така че, отдолу под него, под техния електронен адрес, пасажа, който го оказва, е директният адрес на щаба. Пишете директно на щаба, изпращайте материалите за престъпленията на престъпната хунта от бандата от криминални престъпници. Там горе и във всички партии, където ви членувате, изпращайте материали, документи, видеозаписи, аудиозаписи, всичко на щаба, заедно с, естествено, сивитата си, кой район поемате на страната, кой град, кой населен пункт, коя община, кое селце и какви творчески и професионални заложби имате, за да знаем точно къде да ви назначим и използваме, за да може наистина да реализирате всичко, което можете да правите и ще направите в полза на този народ и на тази държава. Разпространяйте видеоматериалите на щаба навсякъде, където имате такава възможност, във всички български групи, когато не може директно да
го пренасочите, Фейсбук може би не блокира, отворете видеото, копирайте си линкчето отгоре и го пращайте публикувайте в съответните групи, разпращайте на всички ваши приятели. Разпращайте линка към телеграм канала ни навсякъде, на всички български групи по света, за да може да се просветени, да получавате спреварваща информация какво ви подготвят и ще ви се случи и какво сега се случва по целия свят. Не само в България, по целия свят. Войната в Украина, Израел, всичко, което предстои да се случи. Включително новия лъжавирус, Хикс, който ви подготвят, за да ви затворят в една страшна пандемия. Другия за коклюша, който ще да бъде 20 пъти по-смъртоносен, птичия грип. Всичко, което се е подготвили с техните сатанински лъжи. И по какъв начин да се спасите. В телеграм канала не копирайте материалите ултиматума, задачите на щаба, копирайте си ги, разпространяйте ги, Конституцията сме ви пуснали, анализа на Конституцията, защо всички тия партии са незаконни, поради което са незаконни техните парламенти, избори, президенти, премиери, министерски съвети, приватизации, продажбата на Националната банка на чужденци, разграбването, опустошаването на България, включително и непосилните такси за отопление, за осветление, за комуникации, за вода и за всичко. Всичко това е незаконно. Въоръжавайте с материалите и ги използвайте, включително там сме пуснали и все още декларация за правата на човека на Организацията на Обединените нации, която ви предоставя правото дори на бунт срещу банда от криминална престъпност. Четете, разпечатвайте, носете със себе си и всеки, който се опитва да ви отнеме правата и е незаконен, защото всички и прокуратури, и съдилища, и полиция, и данъчни, всички са частни фирми в мен. Според Световния търговски регистр Dun & Bradstreet, те са частни фирми, а не държавни такива. България е регистрирана в Съединените американски щати като корпорация, а не като държава. Така че ги бийте по тъпите тикви с тези документи и им обявявайте, че те са незаконни и не ви интересуват. Всички свестни хора, които наистина си се отворили очите и ви е ясно, че с партии няма да стане и че само ви лъжат, за да може да гласувате тях и да се пъхне съответния велможа по няколко милиончета в джоба от партийни субсидии, обявявайте открито в медии, в Фейсбук, навсякъде, че напускате съответната партия, пишете си имената, за да знаете, че повече не трябва да ви търсят там. Между прочим, ако проверите в регистъра, ще проверите и ще разберете, че някои от вас са членове на няколко от тези партии, без дори самите ви да знаете. Така че информирайте там и прокуратура и всички, че без да знаете сте писани в тези партии, което е тотално нарушение. Всички те регистрираха партиите си с почти един и същ списък, който купуваха от един човек, който го беше изкарал от Есгрон. С този списък са регистрирани десетки партии в страната, хора, които отдавна са умрели, в чужбина са, никога не са се връщали, излиза, че са членове и са присъствали на учредителните събрания на съответните партии. Пожелавам ви прекрасна вечер. Абонатите на инвестиционните бюлетини и новите такива. Чакайте в сряда уникалния файл с най-уникалната криптомонета, която може би ще детронира дори Етериум и още десетки такива в него, включително за компании за злато, за уран. Това са предали екип от експерти на редакцията. В момента ги изготвят съответните техни структури. Знаете, там са от 17 различни държави. Ще ги изпратят на редакцията в сряда, преди обяд. До след обяд те ще успеят всичките от различни езици да ги преведат на български, да ги сложат в един файл и да ви ги изпратят, а след това ви чакат следващите подготвени няколко монети за изкуствен интелект, за уникални неща. Няма смисъл да говоря. Екипът от експерти наистина са редакцията тия уникални момичета и момчета, работи за да помогне до края на 2024, само за няколко месеца, да успеете да си отворите, учетворите, удесторите паричките, които притежава всеки един от вас и съответно пък да си платите всички ваши заеми, задължения, дългове и да живеете свободно, щастливо и финансово независимо. Лека вечер на всички. Господ Бог да благослови всички нас и нашата прекрасна, любима и скоро от нас самите зависи
отново свободна, велика, суверенна и могъща